Здравейте, аз съм Надя Христова. Искам сега да ви разкажа за две интересни теми. Едната, разбира се, е магията, а другата ще видим след малко. Никога до сега не е било по-лесно да ни направят магия. Никога вашата и нашата лична сигурност не е била в по-голяма опасност. Добре, ще си зададете въпроса защо е така. Какво се е променило? Защото имаме Фейсбук. И какво могат да ни направят посредством Фейсбук? Вие имате Фейсбук, но не забравяйте, че и магиосниците също имат Фейсбук. Вашата информация е достъпна за тях 24 часа в денонощието, от всяка една точка на света. И те могат да вземат каквото им е необходимо, за да направят магия на вас или на семейството ви.